Уважаеми гости, искам да ви представя господин Данилов, който е собственик на тази сграда, тук където имахме възможността да ни отстъпи, да ни помогне, да ни даде ток, вода и каквото беше нужно, за да проведеме този фолклорен събор. Той помогна също и за ремонта на паметника и винаги е бил в помощ на нашето читалище. Аз искам да му изкажа тук най-огромната си благодарност за това, че той е човек с голямо Ч и винаги е в помощ на нас читалището. Благодарим на семейство Данилови, както на него, така и на неговата съпруга от село Усойка, които оказаха съдействие при ремонта на пространството около паметника на Васил Левски и провеждането на фолклорния събор в чест на Васил Левски, Новоселен ЕП 2024. Казвам го съвсем откровено и честно, ако не беше този човек, този фестивал нямаше да се проведе. Първо нямахме ток, нямахме вода, нямахме помещение. Но той, както казах, това е един човечен човек, който всичко ни предостъпи само и само да проведеме. Той е истински последовател на апостола. Това мога да кажа. Танчо, благодаря. Благодаря, господин Антов. Не благодарение на мене, благодарение на тебе е този фестивал. Нали, ти си човека, който прави този фестивал. И аз пожелавам още дълги години да го има този фестивал и да се развива, ако ще да стане двудневен, тридневен, да става. Да. Благодаря. Следва изпълнение на смесена фолклорна група и изпълнителите Албена Тонева и Руска Дамянова при Народно читалище Васил Левски 1920 година, село Бължиево, община Бобошево.
Ей,